Здравейте на всички! Днес ще играем във втори Tower Defense, само че в Endless Mode. Ето. Така. И ще видим до коя вълна ще стигнем. Сигурно ще е около 40 или 50 минути, така че поставяйте лайк, абонирайте се, а ние започваме. Ето сега се телепортирам. Така, Green лазера ще го поставя. Хайде. Ето тук. Първата вълна започва. Така. И Сантата сигурно. Ето тук ще поставя. Така, чакаме. Също ще направя конкурс, само че ще след няколко количество време на Titan Speakerman. Ще направя този легендарен. Трябва да сте абонирани на канала, да сте поставили лайк на това видео и трябва да си напишете никнейма от Roblox, за да мога да ви го дам после. Така че, абонирайте се, поставите лайк и можете да спечелите Titan Speakerman. Легендар. Така, този го апгрейдна, Сантата и още една Санта. Не ми стига. Мюнинг сигурно ще поставя тук. Мюнинг или мен. Защо не се поставя? Оставих го. Апгрейдвам Сантата. И ето сега чакаме тук да ги победим тези. Така. Апгрейдвам третата Санта. И тук ми остава малко да апгрейдна на трето ниво първата. Готово. И сега чакаме. Така. Втората Санта е апгрейдвам за $500. И сега чакаме просто паричките. Така. Третата Санта я апгрейдвам и Мюнинга ще го апгрейдна. За да се справим. Аз мога да апгрейдна ще един път Сантата първата. За 800 беше. Така. Тоя ще го апгрейдна Мюнинга. И чакам за Сантата. $800. Първия бос идва. Ще се справим сигурно с него. Да, реста се справяме с него. Така.
Тази Санта е апгрейдвам тази. Сега трябва да го апгрейд това, може би. Всъщност не. Ще поставя Титана. Сина на мен. Чакайте да видя къде е. Ето тук. Ще малко и ще го поставя. Така. Справяме се. 25 000 той е. Миниган. Справяме се лесно. Готово, поставям Титана. Страхотния Титан. Така, защото е много силен. Сега този Санта го апгрейдвам. Трябва да апгрейдите и това да се лежи. Така. Тоя и тоя. Ще получа $3000 и ще го апгрейдна Титан. Телевизор Титан. Така. Искам може би да скип, нали? Да, скипвам и го апгрейдвам. Ето тук ще поставя този так и го бие. Можеш... Така. Готово. Може би ще го апгрейдна това, добър став. Така. Тук колко ни трябва? 4000. Лесно е до сега. Трябва босове идват. Тя на едно място се запъст. Те бъгове са страхотни просто. Апгрейдвам Сантата. Айде ще го апгрейдвам това. Грин лазърчета. Така. Поставяме последнята го апгрейдна на 6-то ниво. Сантата. Така.
Идват до клави. Тия 3000. 53. Така. Това Санта го апгрейдвам. И тук за 6000 трябва. До нас е вече по 1000. Сто и 70 хиляди. Скипвам 6000. Малко не достига радиус. Те са по 123 хиляди. Справяме се. Така е, това го апгрейдвам до 3000. И така. Много е лесно за сега, но ще видим. Да, лесно го минаваме. Ще скипна. Става последния на 7 ниво да го направя. После на последното 8. Така. Паразитите. Готово на 7 ми е. Сандата. Става този да го апгрейдна титана. Телевизионния титан. Така. 0,5 става и вече става нормален демидж. Ще стане 8000 демидж, като го апгрейдна. Така, апгрейдвам го. 8000 в 0,5, т.е. 16000. Вече прави. Става 6000 санти да ги апгрейдна. Последно. Така, почти имам достатъчно парички, за да го апгрейдна. Още малко става. Той е толкова силен. Що е Годри все пак. Годри. Така, може да скипна. Да. За 10 000 го апгрейдвам. Апгрейдвах го и сега 15 000 трябва.
Айде Green Laser да го апгрейд. Айде на максимум да ми е. 15 000, тук трябва да ги апгрейда първо сантите. Така, 28 вълна. Санта го апгрейдва на максимум, първия с златен подарък има. Така. Много бързичко минаваме. На следващата ще има бос. Следващата вълна. Той остава само този. С 678 000. Има бос. Така. Справяме се много лесно с него. Така. Последната санта е на максимум. Става още 3 пъти, трябва 3 вълни и ще мога да го апгрейдна. И по-малко. Така. Те се опитват да минат, но не става. Дълбрейдите и те са силни, вече милиони имат. Но са много бавни. Виждате, че са бавни. Така. Може би да скипна. Всъщност не. Няма да скипна. Малко остава. Така. Готово, почти имам паричките, които са ми нужни. Ще малко ще ги имам. Така. Нещо се опитват да направят тези мутанти. Но няма да им се получи. Тук някаква ракетница идва. До тук.